12 е равно на 40. 32 минус 12. Това не съм го чул, откъде знам, май ми уважае. Марс е втората планета от Слънчевата система. Не. Лъжа. Повечето грабежи се получават в понеделник. Ето, може по всяко време да се случи. Така че в Австралия има 2 пъти повече хора, отколкото кенгура. Истина е? What? Как ще ми получи кенгура? В Япония има квадратни едини. Не, как ще има квадрат? Вау, има квадратни едини. Аз това откъде го знам? Да. Клетъчната мембрана предпазва формата на клетка. Не знам. Добре. Ацтекската империя по-стара от университета. Това вече е истина. Не. Добави. То посяна. Много опит. Африка е най-големият континент. Не ето. Азия е. Азия е най-големия. Добре, продължава. Котките виждат по-малко щитове от хората. Лъжа. Добре. Направих кратка пауза, защото трябваше да провеждам разговор, извинете. Цвета, който виждаме, е благодарение на повече. Да. Лъжа. Истина. Да. Лъжа. Така. Прилепите са птици. Имат крила, значи, не знам. Трябва са. Не, те са бозайници. Уран е планета гигант. Ран. Не знам. Ран. Коя беше планета? Жужемай.